И здравейте хора, аз съм Маймуна и в днешното видео ще направя моя живот. Ще ви покажа, това е първото ми видео. Ще ви покажа моя маймунски живот. Това съм първи аз. Казвам се Маймунко. И сега първото ми видео ще е моя живот. Елате първо да ви покажа къде е и тук спинкам. Тук ям. Ама в момента нямам храна и маса, защото не знам къде са. И да, това е къщата ми. И любимото ми нещо е да се катеря по това дърво, което аз го наричам дървото е така. Горе съм да скоча. И винаги всеки знае, че имам банани. И само трябва да ви кажа нещо. Оставете един лайк и се абонирайте за канала. Чисто нов ми е. Вижте, имам 10 плочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аз съм силна маймуна. Не си мисля, че съм някаква слаба маймуна. И това видео ще е кратко, около 3 минути. 3 минути, да. И най-любимото ми нещо е да скачам от високо на паркета. Мали, как се разбих? Ама не, трябва да е хубаво. Не, хора, гледайте. Направо се размасах. Чакайте малко да се оправя. Ето, оправих се, вече съм пак жива маймуна. Това видео харесва ли? Оставайте лайк, абонирайте се за моят канал. Да не пропуснете още такива хубави яки видеа с моя живот. Но няма да са с моя живот, че има как скачам от високо. И всякакви работи. И ще се изстрелвам. В следващото видео може да се изстрелвам с ето тая прашка. Купих сега наскоро. И може да се изстрелвам с нея. Точно с нея. Ама това ще е другото видео. Това видео ще го кръща. Вижте моя маймунски живот. Моя маймунски живот. И хора, само да кажа, абонирайте се за един мой друг. Да знаете, имам един мой друг канал. Ма не искам да ви го кажа. Ще ви го кажа чак когато се покаже някой ден лицето. Когато се покаже един човек, истинският човек, който ме държи и всичко прави. Иначе, говоря. И за това. Иначе. Чакай, че ми звъни Вайбъра. И ето, моя живот е хубав. Моя хубав живот. Аз съм Маймуна банани. Представете си, че един абонат за един човек дава един лайк и се абонира за канала. Един абонат, един банан. Един лайк, един банан. Един човек може да направи и абонат, и лайк. Което означава 2 банана за мен. И ще ви ги изпратя. Някой път, ако стигна много абонати, ще направя giveaway. И мисля това да е края на видеото. Хайде, чао от мен. Чао! Абонирайте се и лайквайте. Бананчета. Ам.